са. Ясно. Са. И да, и той. Аз съм първи, защото губих така пеца хартия. Айде. Чакай. It's your turn. It's my turn. Поцъкай ти малко. Отгоре му виждате якото жиме. Къде бе? Сложих си, чрез OBS ти сложих отгоре да ти пише жимето. Ах, тая берсерк горила. Горила персек, да без. Запробва срещу моята карта. Бързли. Ооо! Making move, то супонен. То супонен. Много мове прави, бе. Много мува. Странно ми е как нямам 1000 дефенс, пък ще ми декрисне 1000 дефенс. Сега да не се бъгне, пише ми, че мейкваш мувнат с ескейп. Пък имаш пича, че. Може би не беше добре, да? Да, не беше. Не беше, защото все пак имам повече от това. Можех да се я запазя за някои от двете ми яки, трите ми яки карти в ръката. Направих къде ще. Вероятно ми стаке. Ти сега, нали не е само за един ход атаката? А, не. Има пак опонент making move. Опа, гласа ми се чува много тихо. Аз като се приближа до микрофона, пак аз себе си съм свикнал да се крещя, тъй че чува се добре. Той пича си връща. Да, тук да ми се оплакват. Еми, да. Атакуй ме! Ами не мога да атакувам, бе. Силен си, атакуй ме! Виж по-силен си. Виж на мен пише 0042, на теб ти пише 002. Яко. До. О! Трябваше да го правя. Мислех си, че игра с друг човек, ама това си ти. Защото ако играете с него, не може да слагаш карти, защото той човека, дори полимерализация се слага човека, толкова ще се оплаши, че няма да те атакува целия ход, че ще чака да направиш първата атака. Дори полето се е препърнило с карти. Дори да има карта, която да махне картите. Аз не мога да атакувам, защото той чудовище е по-силно. Можеш. Чакай малко. Кой ти каза? Кой друг да ти каза? Айде, тази карта не е толкова важна. Нека съм спуснал да виждам какво става отзад в OBS-а. Чакай. Ами не. Моеки да го направя, ама... Не. Вика, шаре, дай на мене хода. Аз винаги знам, че има такова нещо. Чакай сега. Добре, айде ще го активирам. Сега ако пак активираш нещо да ми махнеш от това. Защо махна моите точки? Яко. И сега колко ти взима? То... Взи ти 1700 някак. Всъщност, помогнах си по някакъв начин, ама. Яко. Трябва да го Помогна правя си. това. Винаги или си слагам прекалено слаби карти, или прекалено силни карти, не мога да ги призова. Ми показа тази карта. Все ще ми излезе някоя, пет мога да призова веднага. Това реша.
Ще седна. И ще рискувам. Защо имаш пак повече от мене, бе? Боже. Бансова майката. Чакай. Не видах. Ай, ще го използвам. Кой тъс чукундория, ба? Ти го ползваше. Защо се върнаха точките? Ко стана? Не знам. Сигурно е за един ход това. Картата се унищожи. Урррррт. Поне ти оставям, че дойдеш живо, моли. Ще умре ли? Ще умре. Мислих, че ще го оставя жива, а. О, да, тази карта си я сложих преди малко. Ето и да се не поправиш с това. Михуа е. Дай тук да си правя, който си прави. Кой левел от това? Четвърти, майната ти. Четвърти, ама 2000 атака. Не. Има някои деца 5 лева и с по 1700 Да. сеньоси. Има една с 1200 атака, пък и 6 левел. Мисля рискуваш, защото съм сигурен. Добре, какъв е шансът да се паднат? Какъв е шансът да се паднат, примерно, 2 негейт атака? Не знам. Рискувам. Имам 300 точки повече за губене, тъй че... Няма да го активирам, защото мога да го унищожа. Сега ще обърнеш нещо. Ще обърнеш нещо. Ето! Чакай. Не. Ще го запазя за по-късно. За който играта е тик, защото съм си спрял всяка... то ще е мой ход. Добре, ти какво беше? Защо съм толкова... О, супер. О, да ми се падна точка. Не! И накрая го свърши този рунд. Направо заспах. Докъде е моя ред. Ти ще активираш, ти тази карта ще активираш форс, като ма такова ще е, че... Да видим какво ще О, стане. да, Гая може ти помогне. О, да бе, това е върто чудовище. Пред Making Wolf пише. На мен пише също. Yes. Гей пауър. Гая не знаеш какво е всъщност. Какво е Галя? Гая е на земята. Галя. Галя. Ти няма да атакуваш днеска. Нищо, утре. И утре е ден. Имаш 2500, ама не може да атакуваш, тъй че... Мамата. Трябва пха се. Каквото? Но. Каквото но. Ай, що не? Я цъкай end. Абе, ай добре. А Това не е end пейса, майде. нищо end е. Цъкаш епа и ми става хубаво. По епизод, аз съм гледал всички епизоди на... Цъкаш епизод и свърша рунда. Само леко да се поусиля. Какво да? А той пък е на макс. Да гледам какво правиш. Гледаш ли? Добре, не трябваше ли джойстика за целия... Ох, то пак за един рунд да направя защита. Поне се защитих жизнените тъйче. Гъджо. Лампока. И няма е. Няма Аз ефект. нямам так. Аз нямам тази карта в това. Виждам, ако е такожа фейсдаун, ще да ми даде такос. Браво, пока ми, айде. Джин from the lamp. Ония там, зеления. Значи,
какъв е шанса? Пак да кажа да те даде такива, тъй че предпочитам да ти отрепя този. И сега ще имаш същата карта или ще имаш Monster Reborn? Или ще активираш нещо? Той не се заслужава. Да, давам такива с точки, няма. Да, ма такова ще имам точки загубени в момента, тъй че. 300 точки. Си мислиш, че толкова ще те пазят те. Имам супер много дарк чудовища, защо не си взех Орикалкус? Хем и ти... Защото Гая е на почетното място. И аз мога да махна. Чус, аз можех да махна нея, много съм тъп. Че пак че да ме атакуваш с повече точки, тъй че. С стопа малко. Да, ама аз имам още една Гая, тъй че. Тя е в ръката ти? Ти нямаш нищо в ръцете. Не, ама в тестето. Може всеки момент да я стегля. Това е света с карта. Така е една. Бутал съм с тъпото тесте с безсмислени карти. Кой левел от тази карта? Четвърти. И човек не може да си използва една карта, ти само слаби чудовища ми слагаш. Еми те половината ми чудовища са четвърто ниво. Едно да имаш и така лекичко... Аз си го ебам, ама си го ползвам, тъй... По-нататъка вече. Сега колко чудовища са ми унищожили? Оф, ти пак. Много е тъпо. Кой е казал, че не може да си гледам гробището, когато е твой ход? Добре. Как ще атакуваш? Тъс два пъти ли атакува? Сега е мой ход. Сега ще имаш някаква цигания. На мен ми дава Opponent Making Move, не знам що. И на мен ми да. Opponent... Пинг! Са чукондори пак. Сега ти ще активираш нещо. Не. Ма, сега ще ги взема. Не ти ли ги вземам, бе? А, ето вземам ти. Добре. Защо? Ами защото така. Ти си ги добавяш, аз обаче не се спасяваш от атаката. Да. Тъй, Да. Сетих се. Сори. О, моля се да го призва. Добре. Бъркам тестета, защото имам много тестета и забравям в кое тесте има много слаби карти и в кое е много силни. Чакай сега да допрочета ефекта. Аха, то било друг ефект, много съм тъп. Какво ще има такова? Нищо не активира, защото не знаеш картата. Той е нещо от на Джола и яките карти. Браво. Пари да прави нещо, ако ще прави тази карта. Ми що нищо не прави? Ми защото пише Opponent Making Move. Що? Днес не е било така. Ефект. Бита ще си остане за цял живот на полето. Ще бъде самотна там. Нямаш. Бях прочела половината ефект, сега го допрочитах пак. Трябва да ти е 6 ниво, иначе ако ролна 6 ще ти взема ти от... Така, това даже може да ти го унищожи. Май. Не да директно ще го унищожава да стрепиш. Ето с базово соевитър мисля, че може да ремува 3. За да... Да. Аз в момента трябва да имам доста унищожени карти. Обаче ми е унищожено само... 2 чудовища ли ми унищожи? Можеш. Аз ще я да го гроба. Той го прави. Мой се вижда малко размазано, защото това е OBS. Той го прави тъй за кеф. Съм ще направя хубави настройки. Кой ще върнеш сега? Сега ще върнеш другата. Не, ти е за кеф, защото сега ще ме победиш. Гледай какво става. Остави ме жив! Закоси ми. Остави ме жив! Аз много пъти го оставям жив и той човека сурендва. Спокойно, не съм толкова жалък. Не! Колко пъти съм те оставил жив?
Няма да сварим, да. Имам спръхове и карти в ръката. Ма не мога да ги призова. Имаше. Като го качиш този клип в канала, ще го изтрия след това. Аз пак ще го кача. Аз пак ще го изтрия. Помисли, че съм си пуснал фейскам, ще да поудея. Would you like to? Добре, И това беше от нас. И чао. Яко. Бих го и да, чао.